С Аксис сме от 10 години заедно. Нашите бизнес отношения прераснаха в едно голямо приятелство. Те имат изключителен професионализъм, организация, които будят възхищение у мен. Чувството да бъда на обучение тук при доктор Манджукова е прекрасно и удовлетворяващо. Тя е един невероятен специалист и човек. Организацията на събитието от фирма Аксис е чудесна. Много добре беше подготвено всичко, много изчерпателно. Научихме много нови неща, които няма откъде другаде да се научат. Доктор Манджукова е уникален преподавател. Освен демонстрации от страна на доктор Манджукова, имахме възможност и сами да направим съответното разкрасяване. Аксис успява да ни научи на всичко това, което трябва да знаем, така че да бъдем наистина на върха. Много сме щастливи, че работим с доктори. Много съм щастлива, защото те приемат Аксис като приятел. Дори най-качественият продукт на света, ако бъде използван по неправилен начин, няма да има никаква полза от него. Аз съм от първите лекари, които започнахме да работим естетична медицина. Смея да твърдя, че съм изградила име с авторитет. Затова за мен е важно да работя само с качествени продукти.